Здравейте! България избра новите депутати. Шест партии влизат в следващият парламент. Към момента ГЕРБ са първа политическа сила, водена от Има такъв народ, Демократична България, ДПС, Изправи се, мутри вън. Под линията остава ВМРО. 740 са новите случаи на коронавирус у нас, а над 800 са оздравелите през последното денонощие. Около 1500 дози ваксини са били поставени за изминалите 24 часа, а общият им брой е над 500 000. От днес Гърция разхлабва част от мерките. Отварят магазините за нехранителни стоки, но те ще могат да се посещават само с записан час, както и гражданите ще разполагат с 3 часа на ден за пазаруване. Тези и още новини може да четете в сайта на Информо.